Здравейте хора! Днеска ще я Дженга. И това е втора част. Това е втора част, да, ми е на път. Нямахме чак толкова много време и сега няма чак толкова. Но ще си я довършим. Ето, че половината е изголена. Да видим, кой беше наред? Аре пак камък ножице. Камък ножице, хартия, раз, два, три. И аз съм приучил. Ама тук има режим в водата, но няма вода. Искаме да си направим. Ами хора, това ще е сложно. 5-6 пръстена ги вкопахме и ще извързвахме улиците. Система, които влизат. Много се чудя. Охо! От дъждовната вода. От дъждовната вода. Сега съм аз. Лошо. Ема това не е кладенец. Ето го. Това е ако направя сондажа. Ама... Успяхме, да! Има такива четири, нещо направи нещо. Успяхме! Да, успявам хора и е време да продължаваме. Мога ти го докара. С дженгата. 3 срещу 3 секунда. Да видя. 10-15 кубика и повече. С вода хубава, пълники го. Сега сме много добре, доста бокчо. Успяхме, да! Къде от тук взимаш? От тук. Може от тук надолу. Ти си шеф, нали? Ара, 1, 2, 3. Чупа. Да, добре. И така, ще го видим. Първо един батут ще сложим така с Не. Гърция батути. Wait. За малкия не си турил батут още. За краса. Да видиме. Напечено. Напрежено. Не се дава тревата да се... Не. Така ли трябва да се пази? Опа. Аха, да, малко. Ще това не е по-добре. Ограничаваш двора. Ай, ще го пробвам. Как го... Успяхме. Колко е? Хора, погледнете колко е гола. Успявам! Не вижте колко гола, може би. Ще се излучи победи отскоро. Батут ще турим живота. Здраве. Тук. Това беше много добър Да. ход. Но може и да го. Окей. Не, тук е. Не. Как? Че сме се съдно. Ти още как го се? Не знам. И със се... Много е наклонена натам. Направо съм. Но да видим. Добре, Ники, благодаря за обаждането. Поздрави Не, това от нас. Гошкин, какво ще И до нови направи? срещи. Насам е наклонено Айде. и още една подсказка. Добре, айде, приятно е да ви чао. Ще е четвърта кутия или малкия блок. Стой са, то няма какво да се вземе. Някъде... Дойде ли, бе? Има ли 3? Баба ти Румяна. Ще да минете ни краката. То няма 3. Ето.